invece Grand Brawl Stars. Както вижда, съм то след 3 купи, вече имам бул. И да започваме с игра на дуо. Като за начало. Обещайте, че не ще има епизод на Brawl Stars. Е, ето. Епизодът. Знам, че за на играта е ти, просто няма как. Иначе няма да се чувам докато говоря. Може да се писи так, че като разтадеш. Умря. Не. Много. Защото бум е петия ран. Еми, ще зепа. Шейн. Веднага го опиха. И аз ще бягам. Защото не искам да умра. Вече ще ли? Аз ще трейка. И каш пак ще бяха. Първо място. Колко много ни даде. Да решим ще ми за кутийка. А, добре. Добре да отворим. И чакам тап-тап. Жалко с нищо не се падна. Пън колко пише го взема. Те ще е перите. Ние ще играем само на Duo Showdown. Защото там не печелят най-много купи. Преди на първо място печелиха най-много хороша. От сега са 10. Шели Роса. Няма да ходя там. Но ще ходя по два бара. И ще бягам. А, колко бъде може. Той само бе не мога убий. Шепа. Шим. А? Ето ще го бия и така. Да му намаля живота. И сега ще го бия и така. Трябва ай, то е тая роза. Чаша е лесна за убиване. Тя на 3 макви шеля на 6. Това ще трябва. Сега там. Това ще е по-спалва. Как е тук? Ето съм на тази.
Bene, con questo non sto rimasto. Все, что такое, тоже эпизод сначала, то что имею но интро, което е новото ми интро, то ще бъде специално за игри. А за обикновените видеа ще се е това, което го знаете. Сега ще бъде малко на шоу. Тръгвам. Тя има за нас една птица. Що да ня вземем. Принята има две птици. Ще ги взема. Вижди. И сега ще взема и сама хомяка. Да им даде едно такова. Чакай, че ще му убие тая. Гадна мука. Чакай, че са кри там. Да не мислиш, че ще ми избяга. Две кучерики. Ча пак не мога да взе кучерики. Кой избяга? Сега сам кучерики номера. Това е нечестно. Не ми дайте малко кучерики. Тих като много да изнам кучерики. Умря. Твърто място, ще им даде къпи. Там. Сега ще играем малко с... Роса. А, Феза Роса. Учила. Кажем. На трето място. Седем пъти. Еми става. Слъж как искате може да гледате в моя клан. Ето. Чакай да има и друг такъв. Ето го моля, той е най-отгоре. Да, моят план е най-отгоре. Това значи е най-нов. Ето го, аз не съм толкова купи. Само го да кажа. Аз съм толкова. И да, хора, ако ти път ви харесвам, не забравяйте да ударите лайк бутона и да се абонирате. Това беше от мен. Чао!